Здравейте, приятели! Добре дошли на канала. В този урок ще ви покажа интересен начин за повдигане на насищеността на снимката. Знаете, много пъти виждате хубав ярък пейзаж, снимате, отваряте фотографията на монитора си и там виждате едни убити цветове. Въобще не е това, което сте очаквали. Сега ще ви покажа един начин, който да коректирате това нещо и да докарате картинката да бъде толкова сочна, колкото си искате вие. Да преминем към урока. Така, първо преминаваме в режим в цветовото пространство Lab. Взимаме пипетка. Важно е тук да е на 3x3 или 5x5. Аз ще го оставя на 3x3. Избираме един фон, един цвят, който да ни бъде основен. Някъде тук от водата, по-зеленото, нещо средно, ето така. Цвета се появява тук. От палитрата с слоеве създаваме нов слой. Заливаме този нов слой с този цвят. Alt плюс Delete. Ето го цвета ни от тук. Сега трябва да инвентираме този слой. Ctrl плюс I. И преминаваме в режим Overlay. Ето ни до тук сме така. Сега от коректиращите слоеве отваряме кривите. Отиваме в А. Центрираме точно в средата. Ако не можете да го центрирате като мене, от тук 0, 0. Вход 0, изход 0. Това гарантира, че тук сте точно в средата. Взимаме този плъзгач и го притегляме към центъра до първата колонка на таблицата, на стълбицата, таблицата без значение. Тук правим абсолютно идентичното. Сега същото повтаряме и с биканала. Центрираме в средата. Центрираме, кликваме, 0. Кликваме, 0. В средата сме вече. До първата колонка на таблицата, на решетката по-скоро, първата колонка от тази страна на решетката. Готови сме. Следващото, което трябва да направим е този слой да го преместиме най-отгоре. Shift Ctrl дясна затваряща скоба минава отгоре. Отново го конвентираме. Ctrl I. Това получихме. Докато е активен горния слой, сега трябва да ги обединиме в група двата слоя. Докато е активен горния, натискате Shift, задържате и кликвате по долния слой. Ctrl плюс G прави група. Ето сега в случая имаме група 1. Група 1, която оказва директно въздействие върху нашата изходна картинка. Така беше, така е с групата. Разбира се, интензитет твърде интензивна стана. Твърде наситена снимката. Можем лекичко да понизиме. Да намалиме ефекта. Примерно на едни 65-67%, както си искате. Така беше. Така е сега в момента. Сега, идеята на този начин е, че имате два слоя, чрез които може да манипулирате картинката си. Да видим първия този слой на какво влияе. Виждате, влияе директно влияе на небето, влияе на водата, на целият този цветови диапазон. Ако ви идва в повече, можете само него да намалите. Намалявайки наситеността на този леер, вие намалявате цветовете, тези цветове, този цветови диапазон. Можете да го премахнете или да усилите. Примерно, можем да направим едни тук 60% също.
за да не се набива на очи толкова. Този слой, виждате, заглушава всичките зеленикави оттенъци. Малко във водата и най-вече върху растителността. Можете и съвсем така една идея и него да намалите. Да речем на 80%. 80-82-3 няма значение. И сега можете, ето какво се получава. Така, аз лично съм доволен. Разбира се, трябва да се върнем обратно в RGB пространството. Тук, ако натиснем OK, ще загубим работата си до сега. Картинката ще се съхрани, изтривайки това, което сме правили. Ние ще натиснем тук да ги обедини. Готови сме. И сега можем да погледнем в историята, да видим какво се е случило. Правим още една картинка. Ето ги. Аз предварително направих снимка на картинката. Така започнахме. Така свършваме. Това добихме като резултат. Благодаря ви, приятели, за вниманието. Очаквам ви на следващия ни урок.